Ассаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракатух. Днес ще се запознаем с урок номер 14 от втори раздел на учебника Любимата ми религия. Петкратният намаз. В предишния урок научихме нещата, които развалят намаза. В днешният урок ще научим 5 намаза, които са задължителни за мюсюлманите всеки ден. Запомнете, всеки пълнолетен и психически здрав мюсюлманин има 5 задължителни намаза, които трябва да извършва всекидневно. Първият намаз е сабах намаз. Това е сутрешният намаз. Той се състои общо от 4 рекията, 2 сунет и 2 фарз. Вторият намаз е обедният намаз. Нарича се още öğlen намаз. Той се състои от общо 10 рекията, 4 сюннет, 4 фарз и още 2 сюннет. Наричат се още сон сюннет. Третият намаз е икинди намаз. Това е следобедния намаз. Той се състои общо от 8 рекията, 4 сюннет и 4 фарз. Четвъртият намаз е акшам намаз. Това е вечерният намаз. Той се състои от общо 5 рекята, 3 фарз и 2 сюннет. На акшам намаз се кланя първо фарза, а след това сюннета. И петият намаз е яца намаз. Това е нощният намаз. Той се състои от общо 13 рекята, 4 сюннет, 4 фарз, 2 сон сюннет и 3 витир намаз. Важно е да споменем, че витир намаз е ваджиб. Внимание! Точните времена на намазите можете да откриете в сайта на Главно мюфтийство www.grandmufti.bg или в специалните мюсюлмански календари. И сега да обобщим. Мюсюлманите имат 5 задължителни намаза всеки ден. Сабах намаз има 4 рекята. Обедният намаз има 10 рекята. Икинди намаз има 8 рекята. Акшам намаз има 5 рекята. Яца намаз има 10 рекята плюс 3 рекята витир намаз. Въпросите за днес са: колко задължителни намаза имат мюсюлманите всеки ден? Кои са задължителните намази за мюсюлманите всеки ден? По колко рекята има всеки от задължителните намази? Ассаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракатух.